Ей, здравейте, YouTube! В това кратко видео ще ви споделя какво представлява хвата Bulldog. При този захват се опитваме да поставим лоста в основата на дуланта си. По този начин той ще е директно върху китката ни и лъчевата кост, както може да видите. А ние искаме това да е така, защото по този начин ще можем най-ефикасно да генерираме сила към лоста. При стандартния захват се създава момент арм. Сега ще ви обясня какво представлява това. Това е разстоянието между приложената сила и опорната точка, въртене или лост в лостовата система. В нашия случай това е разстоянието между лоста и лъчевата кост или китката. Лично при мен смятам, че това ще е от голяма полза, този хват имам предвид, понеже дълго време се боря с болка в предмишниците по време на лежанка и може би този момент арм причинява това. Тук може да видите как стандартно повечето хора изпълняват рамената преса. Също така, следователно, ако когато поставим максимално надолу в дуланта си, ще елиминираме този момент арм най-ефикасно. Този захват може да се приложи както при лежанката, както видяхте, така и при рамената преса. И аз смятам да му дам шанси на двете, като на този етап, честно казано, нямам опит с него, но смятам, че при мен ще ми свърши супер работа. Тук може да видите, гледайте как завъртам рамената навътре, палците гледах към пода и забележете как натискам лоста с възглавничките на пръстите, а не точно с върха на пръстите си. Този хват доста наподобява suicide grip, но е доста по-безопасен, понеже палецът е над лоста.